Mazda 2. Ремонт, смяна на гарнитура, глава. Абе, гарнитурата ли беше изгоряната? Ми, тя не може да изгори, явно е кризнала на главата. Защото виж, кога е точно това показват на мотивира, кога е гледа. Тяло мари. Да. Но колата надува, ще много. Та главата шлайфа, но по-служено, като сложим новите гарнитури, всичко ще оправи си. Комплект Павло. Той не знае. Химията не стана зелена, стана жълта. Мисля, че химическата реакция... Да. Химическата реакция беше светкавична и... Нали знаеш, това е синьо, когато е тухнало, става зелено. То стана зелено и веднага след това жълто е това си. Ага. И много жухава, много. Да. А, не. Кое не? Усети се, че снимам. 2 мили са селени. Mazda 2, M-комплект. Само леко долу. M-комплект Павло. Това е Емо, който е един от добрите монтьори тука. И... А това е машина за изправяне на джанти. Машина за изправяне на джанти, която струваше 20 хиляди лева. А това е стенд за шлайфане на спирачни дискове на място, което струва към 14-15 лева. От М-комплект Павло, светъл ден, благословен!